Буквално ме държи като затворник. Не ме пуска навън. Остави училището. Дори не мога да изляза пред вратата, Еким. Добре, първо се успокой. Гледай да не го дразниш. Опитай се да бъдеш търпелива. Какво казват в училище? Много се изложих. Вчера Дахан ми каза. Ти къде го видя? А и не ни интересува какво говорят в училище. Господин Селим пита за теб. Може би ще помогне. Не знам. Само да не стане по-лошо. Какво има? Защо влизаш така? Баща ти каза да си изключиш телефона. И това ли е забранено? Айше, Нали виждаш какво преживявам? Ще затварям вече. Добре, целувам те. Ало? ало? Има ли новини от полицията? Приготвям се, след малко ще излизам. Със сигурност батко Селчук е направил нещо. За пръв път имаме такива доказателства. Този път няма да се изплъзне. Добре, обади ми се. Мамо, много закъснявам. Не дай така, Еким. И изобщо не си закъсняла. Закъснявам. Седни тук, трябва да поговорим. Седни. Добре? Какво ще говорим? Какво има? Знаеш, че досега не съм ти се месила. Но вече нещата се промениха. Млада си, може да се подведеш по някого. Заради две хубави думи може да се окажеш в глупавите им игри. Добре, мамо, разбрах. Явно батко Халил те е настроил. Еким, казвам го за твое добро. Да, това училище ще ти осигури добро бъдеще, но не забравяй. Ние не сме като тях. Разбрали? Добре. Наясно съм с това. Там съм, за да уча. Добре. В такъв случай повече няма да се качваш в колите на тези момчета. Мамо, не е това, което си мислиш. Нещата не стоят така, както ти ги е представил батко Халил. Трябва да ми се довериш. Много добре знам какво правя. Моля те. Закъснявам. Целувки. Бай-бай. Виж, батко, не дей така. Не дей така. Умолявам те, не дей. Айше няма да получи втора такава възможност. Тази възможност е един път в живота. Остави я да се изучи. Не спирай развитието й. Батко Седат, виж, аз си казах и да не говори с теб. Затова момичето нищо не ти каза, защото ме послуша. Добре си направил. Нищо няма да се промени, няма да я разреша. Аз ти говоря за бъдещето й, а ти ми казваш, че няма да й разрешиш. Що за инат? Какво ти дадоха? А? Ще се скараме да знаеш. Какви ги говориш? Колко пари, колко? Засрами се! Обвиняваш ме на празно, но ще си замълча, защото си по-голям от мен. Виж, Халил, каквото и да са ти дали, грехът си е твой. Разбрали ме? До сега не съм си вадил прехраната с мръсни пари, няма и да го направя. Ученолюбивото дете може да учи навсякъде. А сега си гледай работата. И повече не отваряй тази тема. Добре. Вината е моя, че мисля за бъдещето и за доброто на това момиче. Защо ли изобщо го правя? Добре, че си скрил маската. Иначе щеше да загазиш. Полицията беше вкъщи. Защо ми се перчиш? Аз ли изпратих полицаите у вас? Шегувахме се с Дахан. Това с маската беше просто една игра. Що за игра е това? Попитахте ли ме? С теб също сме играли тази игра. Ти шегуваш ли се с мен? Тази маска не е просто играчка. Не знаех, че ще се ядосаш. Откъде да знам, че Еким ще я види и ще отиде в полицията по дяволите? Явно няма да се приключи с това. Тя ще продължава да дълбае. Ами,
Предупредихме ви. Дадоха стипендии на случайни хора. Казах ти, тя ще ни създаде проблеми. Трябва да я накараме да млъкне. Да й покажем кои сме. Трябва да ни опознае. Нали? Както виждаш, колкото повече мълчим, толкова повече се насърчава. Прав ли съм? Прав си. Батко Сълчук, какво стана? Намерихте ли маската? Той е бил, нали? Добро утро, Еким. Успокой се, поеми си въздух. Сядай. Добро утро. Какво стана? Отворихме шкафа. Там нямаше маска. Говорих и с момчето. Не е бил около училището в деня на инцидента. Има и свидетели. Скрил е маската. Той лъже и е намерил някого, за да излъже заради него. Батко, нали не му повярва? Нали няма да оставиш това така? Канат вече не е заподозрян в този случай. Но как успя да се убедиш толкова бързо? Това е работата ми. Щях да разбера, ако ме лъжеше. Еким, миличка, стига. Не се измъчвай с този инцидент. Откажи се. Станалото не е твоя вина. Тя няма да проходи. Може би никога повече няма да може да проходи. Не може да излезе дори навън. И е все още само на 17. И ти искаш от мен да забравя за този случай? Ако се случи на дъщеря ти или пък на сестра ти, ще го забравиш ли? Разбирам те, но не мога да направя нищо без доказателства. Съжалявам. Добре. Разбрахте. Ще намеря доказателство и ще ти го донеса, защото виновният е в това училище. Лека работа. Еким, какво се опитваш да направиш? $20 лири, како мелахат. Лека работа, Бекир. Благодаря, хубав ден. Това да не е автобусна спирка. Не стойте тук. Ядете чипси и после цапате колата. Защо се бавиш? Няма никой в магазина, ще закъснее за училище. Какво правиш? Щеше да ми щупиш ръката. Ако всеки ден взимаш толкова пари, ще ти я щупя. Какво правиш с толкова много пари? Ако си решил да се състезаваш с онези богатащета, работи, учи и сам си спечели парите. Къде си мислиш, че се намираш, бе? Какви ги говориш? Сякаш не знаеш за положението. Не знам, Бекир. Постави си граници. Казвам ти го от сега. В онова училище ви размътиха главите. Нещо ви става на вас двамата си, Ким. Нещо ви става. Видях я да излиза от управлението. Боже, училището не приключи ли със случая? Приключи? Приключи. Но Еким може отново да размъти нещата. Разузнай. Вземи. Добре, ще разбера какво става. Отивай, хайде. И си оправи вратовръзката. Добре. Бъди мъж! Мъж бъди! Защо я носиш така? Защо не ми се обажда? Вече трябваше да си там, Еким. Извинявай, отнесох се. Тък му щях да ти звънна. Изобщо не се извинявай. Щях да умра от притеснение. Защо не ми звънна? Отиде ли в управлението? Еким, кажи нещо. Задържали ли са Канат? Не. Казах ти, че не е бил той, нали? Извинявай, но откъде си толкова сигурна?
Защо мислиш, че е невинен? Просто знам. Дано да е така. Затварям, влизам в училището. Ще ти звънна. Момичета, отдръпнете се! Еким, почакай, идвам и аз. Добро утро! Добро утро. Какво правеше в управлението? Явно нищо не ви обягва. И още как? Сякаш си нова в квартала и не знаеш. Отидох при батко Селчук, за да видя дали има нещо ново. Още ли тъпчеш на онова място? Дори полицията затвори този случай. Стига вече. Защо си играеш на полицай? Остави тези драми. Да привключим на комедия и екшън. Може и малко романтика. Ще бъде чудесно. Какви ги вършиш? Какво правиш ти? Внимавай малко! Искаш ли да поиграеш? Честно ли? Да знаете, че в квартала ми викат Леброн. Госпожо Бахар, вас търсех. Имате ли няколко минути? Да, разбира се. Послушах съвета ви и този път дойдох при вас. Има проблем с една ученичка. Айше. Да, тя е от учениците със стипендия. Смятам, че не направихме нужното, за да може тя да се върне тук. И защо мислите, че не съм направила каквото е нужно? Все още не се е върнала. Явно опитът ви е бил неуспешен. Мисля, че трябва да дадем време на баща й, за да се успокои. Но аз не мисля така. Трябва да действаме, докато все още е рано. Затова реших да говоря с баща й. Исках да ви предупредя. Не може. Защо? Не може да отидете сам. Ще дойда с вас. Защо? Притеснявате се да не направя нещо грешно ли? Не се притеснявам, а съм сигурна. Хайде! Хайде! Хайде, движи се! Какво правиш? Движи се! По-бързо! Ей, приятели, каква е тази агресия? Осъзнайте се! Съвземете се малко! Да не сме на фронта! Успокойте се! Релакс! Леброн! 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 Ставай, ставай, хайде, ставай! Бързо! Хайде, бе, човек, стани! Виж ти, днес принцесата не е благоволила да дойде. Сигурно няма настроение. Момичето със стипендията открадна любовта й. Явно е тъжна. Сигурно баща й сега и купува пони. Утре ще видим снимките им в социалните мрежи. Видя ли? Страхотно е. От няколко дена си в това училище, а вече си голяма сензация. Какво значи това? Не знам.
Явно сте опасно близки. Много интересни снимки. Била си по-смела, отколкото си мислех, но те съветвам да не прекаляваш. Явно не познаваш Мелиса. По-смела съм, отколкото си мислиш. Но нито ме интересуват сензациите, нито канат. Ще видим. Бекир! Бекир! Погледни ме. Какво стана? Кажи ми, кой го направи? Кой? Кажи ми. Няма нищо, спокойно. Случват се такива неща по време на мъжки матч. Спокойно. Кажи ми, какво е станало? Много съжалявам. Дойдох без предупреждение, но за съжаление няма майка, с която да споделя за проблемите си. Загубих я, когато бях много малка. Затова дойдох при вас. Моля ви, не ме съдете. Разбира се, миличка, добре е, че си дошла. Много съм отчаяна. Не знаех къде да отида. Реших, че вие можете да обясните това най-добре на Еким. Канат е много важен за мен. След като загубих майка си, той постоянно беше до мен. Аз не мога без него. Миличка, не разбрах какво точно е направила Еким, за да те разстрои толкова. Не исках да ви го казвам по този начин, но... Еким размътва мозъка на приятеля ми. Избягала е от училище и с Канат цял ден са обикаляли. Добре. Добре, разбрах. Ще поговоря с Еким. Бъди спокойна. Когато видях Еким за пръв път, я обикнах като своя сестра. Опитах се да направя толкова много неща за нея, а тя... Вземи. Много благодаря. Знаех си, че вие ще ми помогнете. Ще ти сипе още чай. Еким, имаш ли нещо, с което да покрия това? Не искам да се появявам така пред батко. Приличам на Роки. Бекир, съжалявам. Това е заради мен. Трябваше да предвидя, че ще се заяждат с теб. Казах ти да стоиш далеч от Канат и приятелите му. Един момент. Какво си направила? Еким, кажи ми какво си направила. Дадох името на Канат в полицията. Какво? Какво си направила? И мен ли излага, Еким? Каза ми, че просто си се отбила там. Остави хората в това училище на мира. Остави Канат на мира. Стига с това. Съжалявам, Бекир, но не мога да забравя случката с Лейля толкова бързо. Съжалявам, но няма да ме накараш да се почувствам зле. Виж, батко провери за колата в училището и нея я нямаше. Оправдаха ги, всичко свърши. Къде отиваш? Отивам при него. Стига, няма нужда, спри с това.
Каквото ще да става, остави ме. Ще направиш нещата още по-зле. Виждали ли сте канат? Не сме. Виждали ли сте канат? Не сме. Не. Извинете, виждали ли сте канат? Не сме. Не. Какво си мислиш, че правиш? Проблемът ти е с мен. Стой далеч от него. Ако продължаваш да ми създаваш проблеми, ще си понесеш последствията. Ти си една глупачка, която съди хората. Може да съм глупава, но не съм престъпница. Приятелката ми не загуби само способността си да ходи. Вие отнехте живота й. Вие сте егоистични, разглезени и отвратителни хора. Какво правиш сред нас? Защо си в това училище? Ще ти отговоря. За да си играеш на детектив. Какво става? Защо мълчиш? Отговори! Какво искаш? Дори и така да е. Какво ще направиш? Как ще ме накараш да замълча? Почакай. Почакай и ще видиш. Търсила е канат навсякъде. Виж ти, какво ли иска? Не знам. Скоро ще стане ясно. Канат идва. Вървете, хайде. Канат. Търсила те навсякъде. Трябва да сме подготвени, когато те намери. Имаш ли идеи? Аз имам няколко идеи и са много изобретателни. Чичо Раза! Озан, добре дошли. Как си? Добре, благодаря. Вие? От кога не сме се виждали? Така е. Долипсва ми да плаваме заедно. Времето се постопли. Уговорете се с канат. Може да измислим нещо през почивните дни. Моето момче. Супер, разбрахме се. А сега имаме малко работа. Защо не ме предупредихте? Глупаци такива. Господин Раза, добре дошли. Радвам се да ви видя. И аз мислех да ви поканя. Извинете, че не можах да ви посрещна, но късно ме предупредиха. Заповядайте. Защо не ми каза, че баща ти ще идва? Какво още пиете? Господин Фикрет, какво става в това училище? Защо полицията идва в къщата ми, за да разпитва сина ми? Бъдете сигурен, че това няма нищо общо с училището ни. Беше недоразумение. Когато полицията дойде и поиска да види шкафа на канат, се наложи ние да им съдействаме. Идва!
Кой направи това? Защо го направихте? Не довършихме разговора си. Тогава нищо не каза. А сега погледни. Кой е това? Както казах, ако си умна, стой далеч от канат. Това е просто начало. Ако се инатиш, ще се случат много по-лоши неща. Гледайте си работата. Ти също. Дай да видя. Ще го почистим. Не се притеснявай. Хайде. Еким, хайде. Вземи си чантата. Добре дошли. Вземи тези, ръцете ме заболяха. Хело, беби. Ако знаеш какво направихме, няма да повярваш. Липсата ти не се усети. Ще се гордееш с нас. Какво направихте? Дадохме и да разбере. Повярвай ми. Бъди сигурна, че няма да се доближи до канат. Как така? Трябваше да я видиш. Щеше да умреш от радост. Сега ще ти изпратя снимките. Глупачки. Но Казала ли съм да правите нещо? Ако нещо трябва да се свърши, аз ще го свърша. ние си помислихме, че... С какво мислиш, Едже? Имаш ли изобщо мозък? Ако искаш да се подмазваш, намери друг начин. Кажи го и на тези до теб. Добре, Мелиса. Много добре разбрах. Какво става? Защо реагира така? Според мен Мелиса наистина е полудяла. Съсипа нас, защото се похвали с наградата си. Не ни позволява да докоснем Ким, която се навърта около гаджето й. Момичета, доколкото познава Мелиса, тя ще направи нещо голямо. И аз така мисля. Може би съсипахме нейния план с това, което направихме. За това толкова се ядоса. И аз така мисля. Това е затишие пред буря, повярвайте. Не влизаш в часовете, но идваш на плуване. Ако продължаваш да си навличаш неприятности, ще трябва да започна да идвам. Какво значи това? Еким, предупредихте. Стой далеч от канат и не се набивай на очи. Не познаваш хората в това училище, не знаеш на какво са способни. Не ме е страх от тях. Но виждам, че и ти не се страхуваш. Не се страхуваш, затова написа лицемери в тетрадката. Много си внимателна и паметлива. Точната цел. Точно това, което търсят. Ако не е с теб, то с кого друг ще се заяждат. Защо написа, че са двулични? Така го усетих. Не го мисли. Добре, но трябва да има причина. Има. Но ако ти каже причината, после трябва да те убия. Това е господина. 1 кило, нали? Остави ме аз да говоря. Вие вече се опитахте, сега е мой ред. Да ви е сладко? Спорна работа. Благодаря, заповядайте. Какво ще желаете? Няма да купуваме. Тук сме, за да говорим с вас, господин Седат. Да? Извинявайте, не ви се представих. Аз съм Селим. Учител съм на Ише. Аз съм Бахар. Ако помните, говорихме по телефона.
Казах каквото имах да казвам. Напразно сте дошли тук. Ако е удобно, нека да поговорим. Не! Виж, не се мъчи на празно. Няма да изпратя дъщеря си отново там. Защо сте толкова непоколебим? Няма ли да дадете шанс на бъдещето на Айше? Явно вие нищо не разбирате. Кое не разбираме? Тук. В този квартал всички сме едно цяло. Ако един пострада, страдат всички. Лейля е парализирана заради нещастниците в това училище. Блъснаха я. А след това избягаха и се покриха зад богатите си бащи и това училище. Господин Седат, не дейте така. Предубеден сте. Много съжалявам, аз наистина не знах за това. Затова им отпуснаха тези стипендии, за да затворят устата на всички. Лейля е поискала поне приятелите й да са в училище. Няма да подложа детето си на това. Вие бихте ли? А? Господин Седат, не е честно към Айше. Тя си заслужи тази стипендия, нали така? Не се намесвайте. В момента работя. Може да тръгвате. Какво се е случило? Това вярно ли е? Какъв е този инцидент? Не знам какво ще се случи, когато батко види тези синини. Еким, защо си толкова нацупана? Отпусни се, да не сме в съда. Какво става? Къде е униформата ти? Леле, не ще е тук. Мамо, какво правиш тук? Станало ли е нещо? Исках да поговорим преди работа. Положението е сериозно, щом Леле не ще е дошла до тук. Стига, Бекир, поне веднъж в живота приеми нещо на сериозно. Добре, получих отговор. Тръгвам си. Какво става? Само дето не го наби. Тръгвай. Майко, какво става? Отново ли тази тема ще обсъждаме? Нали сутринта говорихме по този въпрос? Приятелката му днес дойде вкъщи. На кого? Канат или както там се казва. Избягали сте от училище. Цял ден сте се разхождали. Момичето плака пред очите ми. Какво правиш, Еким? Работя денонощно, за да изкарвам прехраната ни. Занимавам се с какво ли не в тази болница, а сега трябва да тичам и след теб. Опитвам се да се справя сама. Защо не ми помогнеш малко? Стига да знам как. Не сме се разбирали така. Ако от самото начало се държиш така, ще те отпиша от това училище и ще се върнеш в старото. Явно си сериозна. За да ми кажеш всичко това ли дойде до тук? Дори не можа да почакаш? Знаеш ли колко ме досрамя? Не съм те възпитавала така. Майко, не мога да ти повярвам. И аз не можах да повярвам. Виж, първо, с никого не съм се разхождала. Второ, доколкото знам, те са се разделили. И най-важното, вместо да слушаш непознато момиче и да ми се караш, трябваше първо да изслушаш дъщеря си. Къде отиваш? Върни се, Еким. Върни се, Еким. Още не съм приключила. Ела да те намажа. Този образ май ти хареса. Наблюдаваш ме докато страдам, а след това се грижиш за мен. Не се ли изморяваш докато влизаш в образ?
Също така, в училище има друг канат. Той е още по-странен. Отделна тема за разговор. Черен рицар, пред който всички се кланят. Приключи ли? Иска ми се. Но не съм. Мразя баща си. Аз не. Всъщност аз мразя теб. Не си сам. Има и други хора, които мислят като теб. Момичето. Ким, нали така? Заради нея дойдоха полицайите с нощи. Да. Значи тя е причината за побоя с нощи. Бъди спокоен. Ще си плати. Има някой, който дълбае случая. Бащата на момичето ли е? Не е той. Но не се притеснявай, реших проблема. Погрижих се. Това няма да се случва повече, спокойно. Хайде. Надявам се. Защото знаем как да си вземем онова, което сме дали. Особено за шефовете ми някои неща са много лесни. Не ме разбирайте погрешно. Говоря за училището. Все пак ние се грижим за брат ви. Надявам се, че не казвате това, което мисля. Всъщност точно това казвам. Ако полицията започне да рови, ти ще загубиш. Кой? Аз съм Кой? батко ти Халил. Кой? Отвори. Аз съм, ето, батко ти Халил. Какво става? Майка ми ли те изпрати? Не, какво общо има това? Дори не съм се виждал с майка ти. Имам да ти разказвам едни неща. Ким, миличка, искаш да съсипеш бъдещето на всички ли? Кажи ми. Защо изпращаш полицаи в къщата на хората? Кажи. Явно Бекир не може да си държи езика зад зъбите. Вече ще знам. Защо да крия такова нещо? Той ми е брат. Ким, не се набивайте на очи и завършете това училище. Виж, хората ви дадоха такава хубава възможност, а ти какво правиш? Създаваш им проблеми. Не става така, нали? Ти от кога се превърна в техен адвокат? Ким, ти какво, създаваш проблеми ли? И ти ли мислиш като батко Седат? Кажи. Да шпионираш ли отиде в това училище? Ти явно гледаш прекалено много филми, батко. В момента уча. Късно е, върви си, моля те. Добре. Ходете на училище, влизайте в часовете. Повече не искам да чувам такива неща, Ким, нали? Повече няма да се занимаваш с полицията. Двамата с Бекир сте големи късметлии. Тези хора ви дадоха шанс. Виж Лейла и Айше. Нали? Помисли за тях. Помисли за всичко, което те не могат да имат. Човек веднъж в живота си получава такъв шанс. Използвай го и се спаси от това място.
Повярвай ми, постоянно мисля за тях. Добре. Браво. А сега очи. Еха! Какво е това? Кажи, Бекир. Ало? Еким, ти си звезда, бейби! Бекир, затвори телефона, така съм ти ядосана. Веднага влез в профила си в интернет. Хайде. Какви ги говориш? Защо да влизам в профила си? Ако това е някоя от твоите шеги, този път ще те убия. Мога ли да се шегувам с това? Бързо влез в профила си. Но... какво е това? Какво е? Какво е това? Кой го е направил? Боже, кой го е направил? Невероятно! За 2 дни се превърна в звездата на училището. Бекир, не говори глупости, не ме изнервяй. Изложих се пред всички. Трябва да го махна от профила си. Не знам как мога да го направя. Предложи нещо. И какво като го махнеш? Вече всички са го видели. Интересно, кой ли го е направил? Не е трудно да се досетиш. Мелиса и нейните приятелчета, кой друг ще го направи? Не ми се вярва. Възможно е да е някой друг. Ако майка ми го види, ще полудее. Какво ще й кажа? Тогава е нас. Не се сещам за друг. Мисля, че убиецът Фикрет. Разбрах, че те ревнува още от самото начало от Канат. Бекир, повръща ми се от твоите ужасни шеги. Какво ще правя сега? Какво има? Каза, че й даваш уроци. Това ли имаше предвид? Не. Това не е мое дело. Кой го е направил? И аз се вбесих. Отвратително е. Махни го. Всички са го видели. Нямам какво да направя.
Видя ли снимката? Някой си е направил глупава шега. Еким ми е хвърлила око. Нашите момчета са се пошегували. Моля те, не ми се сърди. Никой освен теб не ме интересува. Еким ми е хвърлила око. Ти... Ти за това ли постъпи в училището, Еким? В момента няма връзка с този номер. Моля, обадете се по-късно. Еким трябваше да си изключи телефона, за да те изведа. Вие двете сте много добри приятелки. Понякога ви завиждам. Не можеш ли да ме возиш по-бързо? Скъпа, аз се опитвам да внимавам. Но след като ти настояваш да се движим по-бързо, преминаваме на друга скорост. Бекир! Дръпнете се! Дръпнете се! Еким? Лейля! Много се радвам да те видя. Излязла си навън. Боже, как се радвам. След снощния кошмар, миличката ми тя. И аз много се изненадах. Заради теб нашата пак диша кислород. Как можа да си изключиш телефона и да не кажеш нищо? Много се извинявам. Дори не помислих, че ще се притесниш за мен. Такива глупости бяха написали. Извинявам се много. Аз и двата ангела отново сме заедно, също като преди. Само тримата, не забравяйте този миг. Скандалната снимка на Еким след малко може да ни раздели. Не вярвам да продължи дълго. Дърдорко. Добре, че те обичаме. Бекир, остави ни за малко сами. Еким ще ме върне. Изритваш ме след тези хубави думи, така ли? Бекир, разкарай се. Добре, оставям ви сами с скучното ви ежедневие. Тръгвам си. Добре, тръгвам си. Сега си тръгвам. От колко години сме приятелки? Откъде се сети за това? Отговори ми. По думите на майка ми, когато сме се запознали, сме си пъхали леблебия в нослетата. Наистина. Имаше и такава история. Какво ли не още? Помниш ли как се карахме? Веднъж се скарахме заради една детска игра. А аз настоявах да сервирам чай, а ти държеше да бъде кафе. Не го направих и ти ме хвана за косите. Така ме оскуба. Лъгала ли си ме някога? Ако не броим скритите корабийки, не съм те лъгала. Значи тази снимка е фотошоп. Не мога да намеря друго обяснение. Аз ще ти обясня. Ти ще ми обясниш? Махай се от тук! Махай се от тук! Най-добрата ми приятелка уж дойде в моето училище, за да ми помогне. За това ли? Лейля, Дойде, за да намериш тези, които ме оставиха. Лейля, какво правиш? Най-добрата ми приятелка забрави защо е дошла. Забрави! Каква приятелка си ти? Ако беше най-добрата ми приятелка, нямаше да ме предадеш. Нямаше! Лейля, спри, не дей, изслушай ме.
И слушай ме, как можа да допуснеш, че ще те предам? Ти ме предаде. Влюбена ли си в него? Това са измислици. Кой е влюбен? Влюбена ли си в Канат? Много ли го обичаш? Затова ли ме забрави? Толкова ли си влюбена в него? Кажи. Лейла, ти си полудяла. Ще предам ли в полицията човек, когото обичам? Не ти вярвам. Не ти вярвам. Махай се. Махай се от тук. Аз не ти вярвам. Лейла, моля те, изслушай ме. Канат изобщо не ме интересува. Знаеш защо дойдох в училище? Лъжкиня! Махай се! Не искам да те слушам! Махай се! Ти си полудяла. Ела тук. Къде отиваш? Махай се! Никъде няма да ходиш. Нямам нужда от приятелка като теб! Моля те. Нямам нужда! Моля те, изслушай ме. Няма да те пусна да се върнеш сама. Излез от живота ми! Махай се! Изслушай ме, не дей. Лейла, Лейла. Лейла, Махай се! Лейла. Казах да се махаш! Не ме докосвай! Остави ме! Остави ме! Еким, остави момичето! Лейла. Лейла! Еким, Не ме докосвай! остави момичето! Не ме докосвай! За нищо не те бива, поне сега ми помогни. Махай се! Лейла, ела! Милата ми сестричка, ела! Милата ми сестричка, батко ти е тук. Не се притеснявай, служи си крака, хайде. Дръпни си ръката! Телефона той ли е? Да. Не ме докосвай! Вземи го, махай се, изчезвай. Дори не можа да я разходиш като хората. Скъпа сестричке, ще те заведа вкъщи. Аз да дойда ли? Не. Тя го е направила. Убедила е приятелките си. Ще наблюдаваме интересен сблъсък. Супер! Със сигурност една от двете ще изхвърчи от училище. Жал ми е за Еким. Момичета. Мелиса и днес няма да дойде. Ще дойде, сякаш нищо не е станало. Значи това е планирала. Мисля, че Джейда е права. За това се нервира, че се заяждаме с Еким. Точно така. Вече всички се съмняват в нея. Идва. Поздравление, Мелиса. Ти си пуснала снимката, нали? Моите уважения. Имаше такъв случай. Момичета, нямам време да се занимавам с такива безсмислици. Имахме за домашно да предадем един проект. Днес ли е датата или утре? Кой е пуснал снимката? Разбрали се? Интересно ми е кой не лиши от това удоволствие. Но ти не реагираш. Колко си способен, това е моето гадже. Аз те поздравявам, Мелиса. Постигна ли каквото искаше? И момичетата намекнаха същото. Скъпи, няма да повярваш, но този път нямам нищо общо. Вие все още спите, но нека ви предупредя. Трябва да направим нещо преди онази нещастница да се е върнала при нас. Не ме гледай така, знаеш, че съм права. Бъди спокойна, ние с Канат ще решим въпроса. Чакаме подходящия момент. Аз му имам пълно доверие. Не се безпокой. Нали, Канат? Какво има? Какво съм казал? Напоследък. Много говориш. Вярваш ли, че ще направи нещо? Ако не направи, ние ще се намесим. Ще видим сметката на това момиче. Освен това,
Дръпни се от тук! Дръпни се! Кога съм простил на някого, който те е наранил? Топката. Бях забравила. Училището е ваше и правилата са ваши. Тогава защо си тук? Един ученик е видял в един шкаф маската, която шофьорът е носил в деня на катастрофата. Мръсник! Тато! Тази гривна е символ на неразривната връзка между нас. Помниш ли кога ти я взех? Бях на най-досадната си почивка в Бодрум. Ти ми се обади със съсипан глас. И след 3 часа ти беше пред вратата ми. Дойдох, но не беше толкова лесно. Какво ли не направих, за да се кача на самолета, който излиташе? Излагах, че баща ми е на смъртно легло. Какво ли не направих, за да ти донеса тортата, която обожаваш? Нали не си го забравил? Не исках да идвам от Бодрум с празни ръце. Купих ти тази гривна. Влюбените, които носят такива гривни, никога не се разделят. Ако я свалиш от ръката си, ще те убия. Така да знаеш. Още не мога да повярвам. Върна се само защото гласът ми е звучал зле. Ти как мислиш? Признавам, че се отървах от онези досадници, но... Струва ми се, че все още не си забелязал на какво съм способна за теб. Тъй като имам най-прекрасното гадже на света, не се поколебах да купя любимата ни торта. Ако въпреки това продължаваш да се цупиш, ще ти вдигна скандал, господин Канат. Мелиса, обади се баща ти. Беше сърдит, че дъщеря му е дошла първо у нас, а не при него. Защо не му казахте, че много обичам сина ви? Между нас казано, толкова ми харесва непокорният ти нрав. Но не дей да нервираш баща си. Хубавото ми момиче. Добре, че влезе в живота ни. Не знам дали синът ви мисли така. Още не ми е казал, защо е в лошо настроение. Добре тогава. Ще ви оставя сами. Ягодова торта. Никога не си го казвал, но знам, че баща ти е причината за това твое състояние. Знам как можеш да побеснееш. Никога не си го признавал, но съм го усещала. Видях колко се изнерви, когато онази вечер дойде полицията.
Затова нека дадем урок на Еким. Не искам това да се повтаря. Мелиса, какво се разбрахме с теб? Защо непрекъснато ровиш в това? Защото не разбирам. Защо все още се колебаеш? Каза ми, че ще го уредиш, но гласът ти... Какво гласът ми? Тези нещастници са тук, за да ни съсипят. И ти добре го знаеш. Мога ли да тръгвам? Тръгвай. Аз ще направя каквото трябва. Аз ще накажа онази змия. Здравей. Колко си сладка само. Какво ли не направи? А после ме поздравяваш, сякаш нищо не е станало. За какво говориш, Мелиса? Говоря за вчера. Правиш се, че не си се снимала с гаджето ми. Как наричаме такива като тази? Сетих се. Дявол с ангелско лице. Стига вече. Колко пъти да повтарям? Нямам нищо общо с гаджето ти. Не разбираш ли? Как не разбираш? Разбирам. Разбирам, но... Нека помисля. Да помисля. Вярвам ли ти? Не. Както искаш. Но втори път не си позволявай да идваш у нас и да говориш с майка ми. Много извинявай. Повече няма да правя така. Обещавам ти, моля те, прости ми, Еки, моля те. Какво правиш? Ти не си добре. Така е. Знаеш ли какво ми е? Хлопа ми дъската. И то доста. Стига вече, писна ми. Колко пъти да повтарям? Нямам време да се занимавам с вас. Нямам време за вашите глупави измислици. Стига вече. Какво става? Какво става? Пусни ме! Какво правиш? Пусни ми ръката! Какво си мислите, че правите? Не я оставяйте, после ще ни пребие. Дай ми телефона. Какво ще правиш с него? Ще заснемем видео. Кажи ми паролата. Какво видео? Каква парола? Какво видео? Пусни ми ръката. Мелиса, питам те какво видео? Еким, ще ти се обидя. Приятелите си имат доверие. Но ако не сме приятели, не бих искала да съм твой враг. Виж, умно момиче. Пусни ми ръката. Дай ми телефона. Трябва да вземем пример от нея. И така, паролата. Какви ги говориш? Каква парола? Каква парола? Ох! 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 Оставете ме! 13:05. Означава ли нещо? Не ми казвай, няма значение. Здравейте, младежи! Какво има, врабец? Май си се объркал, това е мъжката съблекалня. Така ли? Объркал съм се. Бързо ще се преоблека и излизам. Чакай, хубава работа, ние ще ти помогнем, нали, приятели? Да, ела Ела тук. тук. Какво става? Какво правите? Какво правите? Добре ли сте? Какво правите? Престанете! Спрете! Спрете! Хайде. Спрете! Вие сте полудели, оставете ме! Оставете ме! Какво търсиш в телефона ми? Аз ще го открия. Пусни ме! Какво търсиш? Аз ще ти го покажа! Ще ти го покажа! Колко си отворена. Изстрела си всичко. Кое? Кое съм изтрила? Ти не си нормална. Имаш психични отклонения. Ти си болна. Бъди спокойна, скъпа.
След малко и ти ще имаш проблем. Започвайте. Какво да започнат? Кажи, какво да започнат? Ще те направим известна. Ще имаш последователи. Какви последователи? Какво правите? Оставете ме! Какво искате от мен? Мелиса, къде отиваш? Кажи им да ме пуснат. Мелиса, кажи им да ме пуснат. Мелиса! Съблечете го! Съблечете го! Какво става? Какво правите? Съблечете го, съблечете го! Ела тук! Ела тук! Пуснете ме! Оставете ме! Спрете! Оставете ме! Пуснете ме! Пуснете ме! Ела тук, ела! Пуснете ме! Съблечете го! Какво правиш? Какво има? Хайде по-бързо, по-бързо. Ти си доста здрав. Да не работиш в строителството в свободното си време. Ще се превърнеш в хубав труп. Какъв проблем имаш с мен? Какъв ти е проблемът? Какво правите? Вие сте ненормални. Нямаме проблеми, не е ли така? Нали си нов? Сега си на обучение. Показваме ти къде ти е мястото. Всеки трябва да си знае мястото. Защо ме снимате? Какво снимате? За да ти остане спомен. После ще те качим в Инстаграм. И там ще станеш световно известна. Пусни ме, не дей да снимаш. Казах да не снимаш, не снимай. Ей, Ким, грешката е твоя. Защо обеси, Мелиса? Виж какво те сполетя. Не снимай. Не снимай. Не дейте. Още ли не сте приключили? Всички учим в това училище. Защо се държите така? Не ме приближавай! Не ме приближавай! Спокойно, Супермен. Писна ми от него. Вземете му тоягата. Не се съпротивлявай. Чуй ме, врабец. Няма да вземеш изпита. Какъв изпит? Какъв изпит? Ти лут ли си? Лут съм, лут! И какво? Разбрали? Лут съм. Пусни я. Не снимай. Не снимай, чули? Госпожо, на басейна ли отивате? Да, Почистват се блекалните. Басейнът не работи. не знам за такова нещо. Защо не са ни съобщили? Добре, много ви благодаря. Желаем ви приятен ден. Ела тук, ела! Ела, Стани, стани! ставай, ти казвам. Накъде бягаш ти, а? Накъде бягаш? Няма нищо! Няма нищо! Ела тук. Ела тук. Свалете му панталона. Хайде, бързо. Помогни ми, Азис! Бързо, бързо, свалете го. Помощ, Азис! Азис! Хайде, сваляй панталона. Сваляй! Помощ, Азис! Хайде, Азис! Не се дърпай. Хайде, сваляй. Хайде, Женчо. Помощ! Пусни ме. Насам! Хайде!
Защо си разстроен? Не е редно. Не вярвам, че влюбените трябва да страдат. На теб говоря, погледни ме! Защо си толкова нещастен? Хайде, усмихни се. Такава изненада съм ти подготвил. Ще подскочиш от щастие, сега ще дойде. Навън! Вие също. Хайде! Да, хан, затвори вратата на излизане. Не може така. Не ми харесвате с тези насълзени очи. Приближи я! Защо стискаш ръце? Едже, снимай ги от този ъгъл. Много добре изглеждате. Искам видеото да изглежда убедително. Какво правиш? Хайде, няма време. Принцесо, приближи го. Моля те. Приближи се. Ще бъда спокоен, ще бъда спокоен, ще бъда спокоен. Хайде. Ей, Бекир, вдигни глава. Вдигни глава! Вдигни си главата! На теб говоря. Вдигни глава. Съпротивляваш се? Много добре. Много добре. Снима ли го? Снимах го. Снимай ги от по-близо. Хайде, погледни насам. Това е най-лошото нещо, което можеш да си представиш в това училище. Тук няма хора, които да обичаш. Никого не можеш да наречеш свой приятел. Погледни ги. Това не са хора. От тях няма капка милост. Няма човещина. Няма да плача. Ако се разплача, ще ги направя по-щастливи. Няма да ги направя щастливи. Един ден ще си платят за тази жестокост. Това е алармата за пожар. Трябва да излезем. Правят учение, няма нищо страшно. Еким, кажи нещо, моля те, хайде. На никого няма да се моля. Запазете спокойствие. Не изпадайте в паника, излезте на двора. Както при учение, напуснете сградата. Озан, трябва да напуснем сградата. Хайде, позирайте за последно. Казах ти да престанеш. Всички да напуснат сградата, всички да излязат на двора. Едже, спри да снимаш и излез навън. Ти няма ли да дойдеш? Идвам. Идвам. Какво правиш? Какво правиш? Какво правя ли?
Пусни ме! Какво правиш? Дай ги! Пусни ме! Пусни! Бекир, Стой, къде отиваш? Ало! Озан, не ни оставяй тук! помогнете! Озан, отвори вратата, Озан! Помощ! Помогнете! Помощ! Помогнете! Помогнете ни! Помощ! Помогнете ни! Помощ! Някой да отвори вратата! Помогнете ни! Хайде, без паника, качете се горе и ме чакайте навън. Георгем, не се бутайте. Деца, полека, не се бутайте. Спокойно. Хаял. Хаял. Госпожо, не съм добре. Спокойно. Не мога да дишам. Спокойно. Погледни ме. Дай ми ръка. Спокойно. Не мога да дишам. Разбрах. Хаял, успокой се. Сега ще излезем навън, скъпа. Хвани се за мен. Там ще си по-добре. Не съм добре. Спокойно, деца, спокойно. Какво ще стане? Кой го е направил? Само се успокойте. Ела, да седнем там. Не мога да дишам. Дишай дълбоко, само се успокой. Успокой се без паника. Седни. Спокойно, дишай. Всичко наред ли е? Дишай. Вътре са останали ученици, отивам да проверя. Добре, аз съм тук. Вземи. Дай да видя. Тази е голяма късметлийка. Шансът беше на нейна страна. Планирахме по-добър финал, но се включи алармата. Не знам обаче, дали някой не й помогна. Кой? Как е станало? Харесва ли ти? Браво, страхотно. Виж, това е много добре. Виж това. Снимахме го заради теб. Нали? Помогнете ни! Има ли някой? Еким, измисли нещо, ще се превърнем в пепел. Ще ни издигнат паметник на двора. Нищо лошо няма да ни се случи. Откъде знаеш, че няма да ни се случи нищо лошо? Трябва да направим нещо. Помощ! Няма ли някой? Помогнете! Помогнете ни! Няма да умра преди да видя, че са си получили заслуженото. Боже! Не съм се договарял с никого! Не съм се договарял с никого за Бога! Помогнете ни! Еким, дръпни се! Еким, почакай, ще се опитам с това. Ела! Помогнете ни! Дръпнете се. Какво става? Еха! Слава Богу, че дойде! Добре, че дойде! Така се изплаших! Много ти благодаря, братле! Излизайте навън. Училището е празно. Какво ще правите с видеото? Не ми казвай, че не знаеш. Виж, Що за хора сте вие? Какво направихте? Какво спечелихте от това? Не ви ли е срам от поведението ви? не трябваше да притесняваш хората. Аз ли съм виновна за станалото? Вие сте невинни.
Аз съм виновна, така ли? Знаеш ли какво? Вие сте лоши хора. Наистина сте лоши. Това важи за всички ни. Дори и за теб. Вие ни унизихте, но унизените сте вие. Какво ще правите сега? Ще гледате видеото и ще се смеете. Ще дойде ден и ще си върна за всичко, което ми причинихте. Не го забравяй. Еким? Добре ли си? Добре съм. Какъв е проблемът? Няма проблем. Карахте ли се? Не. Освобождаваме сградата, не стой тук. Проверихме всичко, не открихме проблем. Може би техническа неизправност. И няма нищо общо с учениците. Няма. Добре.